Сега към концерта на Роби Уилямс снощи в Бургас. Феновете му дълго очакваха това събитие. Да видим сега атмосфера от него. Часове преди излизането на сцената на британската звезда, феновете бяха окупирали входове и алеи на фестивалното градче с едната цел – да чуят и видят на живо за пръв път в България Роби Уилямс. Идвам специално от Англия. Да? Чак тук? Тук сварих. Да вздрави Бургас, това е. Затова го очакваме всички. Да живее Роби Уилямс и феновете му. Чакаме те, Роби, идвай! И той дойде. Излезе пред многохилядната публика точно в 22:30. Перфектен звук и хореография. Това видя публиката, а Роби Уилямс се раздаде напълно. Шоуто му продължи близо час и половина, за да остави усещането за един прекрасен спектакъл. Невероятен беше, който не дойде, адски много изпусна. Страхотно беше. Страхотно. Много, аз много харесвам Роби Уилямс и съм много щастлива, че го видях на живо. Много! Беше брутално! Много беше яко! Роби! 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 Такава беше атмосферата снощи в Бургас. Казват очевидци, присъствали на събитието, и доста напрежение е имало, сериозни проверки, сериозни мерки за сигурност, сериозни задръствания, тежък трафик, липса на таксита и така нататък.